Сега да ви покажа. Пробвам се да покажа. Така. Професор пробва да види бърз. Просто сега да покажа какво е протокал. Пример. Аз съм група на протокал. Къде няма? Идам. Чак. И я гледам средно. Що ми си това? Как ти спада, машки? И сега не е така. Тук, там. Кажу да вляза. Влиза, оди към машка да влиза. Вие не кажу, айде тук. Окей, ако ми го оставя. Що ми го оставите, се отправяш с стенда, стенда отиде. Окей? Да. Вие трябва да отидете да ключове. Се разбираме? Сега пишем. Вземаш и имаш три опции. Машко, женско, дете. После, колкото да изкуши певишкото, се продаваш от други. Да видя, който е най-раз физически и ментално.